Здравейте, господин Младенов. Здравейте, господин Младенов. Здравейте, добър вечер. Добър вечер. С господин Александър Гребенадов обсъждаме точно злополучната енциклопедия и ви моля така накратко да припомните реакцията на хората в Македония, на честните хора и най-вече на членовете на Българския културен клуб. Тези, които ги познават работите, реагираха нормално отрицателно спрема енциклопедията и настроението беше всеки случай отрицателно за всичко, което се отнася на историята на българските дейци, това, което е част от българската история в отношение на Македония. Да, вие дадохте интервюта и за български медии, включително и по нашия ефир, което така беше нещо ново все пак в България да получи подкрепа една българска организация от Македония, културна организация става дума. Аз ви моля да, така да споделите с нашите зрители, какво смятате по-нататък да правите за просвещаването на македонските българи? Вчера говорихме с вас, имате някои много хубави идеи. Може би така накратко да кажете за тези идеи, които са належащи. Да. Да, една от идеите е да направим електронна енциклопедия на революционната организация ВМРО от началото, от 1893 година, от Бамор, па до Ванче Михайлов. Повече от хората, които примерно са влизали в партии с предзнак ВМРО, изобщо не познават историята на ВМРО. Наша идея е, значи, да осъществим една такава електронна енциклопедия с помощта на видни професори, учени от България, и ще помолим някой от Македония, който могат да бъдат обективни в писанията си, да направим една обемна енциклопедия, която ще обхваща целият период на ВМРО от началото до Ванче Михайлов. Това с тази разлика, това да бъде нещо слично на Википедия, да, но да, тази разлика да не може всеки един да интервенира в текстовете, но това да го правят само учени хора, които са надлежни за тая работа. Значи Мариан Резински сподели с мен, че имате идея да бъде интерактивна, т.е. като се натисне съответното място, да има линкове към снимки, към видеоклипове. Да. Това е много хубаво. Предполагам, че го одобрявате. Да. Ами аз ви благодаря и много се радвам, че се събужда. Всъщност, ако господин Младенов още е на телефона, какво очаквате да речем от нашите колеги от Македонския научен институт, от БАН, въобще от българските неправителствени, правителствени учреждения, въобще от българската интелигенция и от България? Ние ще потърсим официална подкрепа от тях, от хората, които се занимават с ВМРО по отношение на да, този въпрос, нали, на електронната енциклопедия на революционната организация. Ще потърсим подкрепа и помощ в материали, фотографии, снимки и така нататък. Ами аз ви благодаря още веднъж и може би господин Гребенадов нещо, ако иска да каже. Страхотно хубава идея. Аз мисля, че такава, не знам дали още на телефона господин Младенов, но подкрепям напълно идеята и каквото мога и каквото може. И Македонски институт, института по история при академията, и не само институт по история, има етнографски институт. Така моите колеги, които са изкушени от темата за Македония, може да подпомогне тази идея. Да не забравяме, че моите хора по целия свят вече цъкат по цял ден, по 2-3 и по повече време интернет, и такива три измерни енциклопедии, за тях ще бъде така и любопитна, и любознателна, и ще научат доста неща. Така че подкрепям напълно идеята и давам ви така честна дума, че ще помагам каквото аз мога. Аз мога да кажа, ако позволите да ви подскажа нещо, че може да ангажирате и чужди учени, тъй като самия господин Младенов и неговите симпатизанти, неговите членовете на клуба показаха абсурдността на енциклопедията за това, че чужди учени не приемат тези постановки. Нито за Самуил, нито за Карил Марко, нито за, на практика, за нищо от това, което се твърди там. Вие имате много добри връзки с българисти от чужбина, които са обективни учени. За мен така трябва да се прави енциклопедият. Канят се учени не само от една държава, от няколко, защото това са различни гледни точки. Различни гледни точки, които вече като се съпоставят, и тогава се разбира кое е по-близко до историческата истина. Да. Господин Младенов?
Да, ние се. В общи линии се договорихме така, мисля, че макар и в ефир. Още веднъж благодаря на господин Лазар Младенов и на другите така активни участници в Българския културен клуб. Ето, хубаво е, че се получи една промяна, има организации. Радко, за съжаление, на Владимир Панков още не е регистрирана. Се надяваме, че Македонския съд най-накрая ще регистрира една напълно легална и също така конструктивна българска организация. Културният клуб ще навърши съвсем скоро 2 години. Тоест, събужда се гражданското общество в Македония, въпреки целия терор, мога да кажа съвсем смело, или най-малко, така да се каже, натиска върху хората, които мислят различно от енциклопедията включително.